За какво ще гласувате? Не знам. Как нали? А защо сте тук? Ще кажете ли за какво гласувате? Работни места да има, повече да няма корупция в България. В етажите на властта, те са най-корумпираните. Мутри, да няма мутри в България. Те окрадеха цялата държава, да има работни места, да нямат происшествия, да няма какво да ви разправя. С една дума, всичко, което стане на черната боя, сме най-големите от тази на властта хората и повечето и така наблягат по повече запади за случая на другите държави. Значи, нашите си работи, повечето вътрешни работи, на времето с Русия бяхме заедно и искаме пак дано на времето с тях да бъдем. Повечето да не ни командват другите държави, Европейския съюз, всички, нали, с Русия да сме заедно, на времето както си бяхме. Дано да стане така. Това е моето положение. Гласувах, аз не знам. Гласувах за когото гласувах. Да се оправи България, каквото и. Ние с 130 лева пенсия може ли да се живее? Няма работа, няма нищо, народа гладува. Работа да има, да работят. Каквото и. Пълно България с наркотици, крадат, убиват, бият. Нас не страх да живеем в къщите си. Нямаме спокойствие. Ние имаме деца, ние имаме семейство. Малко да има контрол. Каквото България трябва да се оправи. По какъв начин? Няма работа, къде да работят? По какъв начин ще се оправи? Как може да се решат тези проблеми, които вие изброявате? И как те трябва да решат? За кого гласуваме тогава? За кого гласуваме? Нали трябва да се оправи? Иначе ние ако гласуваме, ще стане работа. Ние ако не гласуваме, няма да стане. Не могат да се оправят болни, тая държава направо стана анархия. Никой не може да се оправи така. Болни хора с един бъбръци, искат лекарите, оперативно лечение, пари, нямат осигуровки. Обещават едно и никаква работа, безработица, криза, мизерия, глад, студ. А за какво ще гласувате? Искаме справедлива, достойна България. Хубав живот. А какво избираме днес? Хубав живот имаме за годишна висока. Как ще го постигнем това нещо? Естествено, трябва да се държим при себе. Така. За по-добра България. Как може да се постигне това нещо? Умни политици, хубави хора, млади хора вече, те старите политици вече да се отиват, да идват по-нови кадри. А какво избираме днес, знаете ли? Валя? Какво избираме днес? Днес какво да избирам? Не знам аз какво ще избирам. Происшествия няма, минава добре. Просто хората като дойдат, като се питат само улиците, които по-така неграмотни, показваме, виждат, гласуват. Много нормално се потича изборния ден. А знаят ли за какво гласуват? Защото повечето, които спряхме да попитаме, казват, че са неграмотни и че не знаят за какво. Мисля, че наистина има повечето неграмотни, които не знаят точно за какво гласуват, но все пак има отпред дадени точно за партиите, които са отпред. Може да им се покаже една от партиите, които те поискат и желаят да влязат да се гласуват. Тоест те питат за определена партия, кой номер е? Да се гласуват.